Здравейте хора. Да, здравейте хора, аз съм Вирена, която днес ще играем на аспект на Броштар на Gangster Vegas 4. И в момента трябва да си намерим клас и гувам се. Аз си откраднах този воен хеликоптер. Странно, защото спряха да ме гонят. Тоже сте воен. Ох, майко. Сто умри ли? Да му кара да гонете ме. Само хана тук. Маха. Хара много яко да карат такъв хеликоптер просто. Не знаете колко е яко. Ще сте имам такъв хеликоптер и вижте това. Добре хора, това видео ще бъде доста кратичко. Тук спре само не съм виновена след там тези хвърливащи. Как си хвърливащи са? Покойно някак се да нахвам. Нещо военно. Казват кой човек. Хора, поне имаме военен хеликоптер. Стрелна един човек. Само да намеря, че никъде няма хора. Е, аз малко-малко да се дигна, няма да съм толкова нещо. Толкова яко да карате такъв, я вижте. Яко. Хора, вижте. Тази има камерка. Има такова застреляне. Има и ракети. Ще трябва да качнем ето тук на тази магистрала. Да трябва да отидем на летището да качнем. Ей, на летището, къде е? Ей, там. Поне искам да ви каза как взех. Пълно ще го търмията, спасваме армията. Пълно армията, търмията ще го откраднах. Аз избегах с хеликоптера, защото те... Не спомням, направих. Просто ще се приземим ето тук. О, не качи се малко. Мене като тъпи хеликоптери. Това е доста яко. Вижте, съм тържа на квартък с много. И да, ето тук от това стреля. А, те спуска някакъв големи ракети. Аз как минам през хеликоптер. Не ли ми колата точно? И да полетаме с военният хеликоптер. Прави пушък. Така да ме гонят, махам ще. Ще ми хва въздуха. И те спреха да ме гонят.
Просто ракетчик. Ти то, что говорим, это те ракетчики. Пита ты мини. Просто прислежим там, ну да, вот так вот. Там наистина, да. Это не вода. Ох, Майк, ты вода. Очигнище. What the fuck? Ти мяш никога не съм бил тук. Никакъв жамак, никакъв. Хеликоптер ли ще бъде няма? О, там има някакво яко. Ох, майко. Ай, там на... Я, какво-то... Не вижу, что направо. Чего не вижу, какого? Прямо то. Ох, майко мила. Така я гръмнах. Прехвърля в момента, ще так чува на ме прощавам. Да. Там прехвърля ще качнем ето тук на този покрив. То ще не на този, но някакъв по-гладък. Ето на този, идеално бе, на този. Едка, едка, идем. Добре хора, мисля, че да игра, ако и нямате, може да се свалите само 300, само 100 и няколко мегабайта. 1 мегабайт някъде там. Има мърни хеликоптер, има всичко, има... Не, нормално. Я, искам да хвърля граната, там има някаква кола. Не. Ох, майко, умрях. Не, хе, хе, хе. Не, умрях. Утре ме никво... Кажете ме никво е кола. Но ще е поздно. What the... What the... Тази взимам сериозно. Тази я взимам. С такова е яка, бе. Как може човек да има така? Да, майко ми. Те аз това от F4. Те игра някой да знае право. От F4 на компютър, даже някой... Ей, о, майко, вене! Та там, воен. Идем там. Ана Макс, ти вече е мула. И да изчезвам. Вижте, какво е, бе. Не, те се започнат, къде ме гонят.
Бърху размето, че тази игра е яка. Тук преди бяхме, кога започна втория епизод на тази игра. Това е третия епизод. Това е пореден и третия епизод на тази игра. Колко ще умре, снимам. Аз играх между смърем и за да се взех полицейски хеликоптер. Аз съм полицейски хеликоптер. Тук не знам дали има полицейски хеликоптери. Вот я стига, бе. Това се махна тъпите полицаи. Си не веха, че тъпите полицаи. Развия и бамбамо. Уния, уния, уния. Смахиш от тук. Идей. Ох. Това правиш. Махам това с тубостта. Просто ме убит. Да, хеликоптер. Да, да. Добре. Но. Добре, хора. Смятам, че видеото ще на 11 минути. Ми хората да се бъдете видеото на тяло, за да ви харесва. Ще ви видя, че тяло.